Здравейте, аз се казвам Нетко Георгиев и съм гражданин на Севлиево. Часът е 9, а датата е 6 октомври 2015 година. Намирам се на пътя, който води към Лозарска среща, местността Коталич. Тук, вследствие на запушен канал, се е образувала една локва, която пречи на пешеходци и автомобили да преминават безпрепятствено. Въпрос на време е да се случи най-лошото, някой човек или животно да пострадат в пътно-транспортно происшествие. Днес, докато някои пекат поредните кебапчета, аз ще ви покажа как един проблем може да бъде решен, стига да има желание, и то само с 2 телефонни обаждания. Той тук малко е там, ти трябва да се изчисти жаката. Тя обира и стайките. Здравейте отново, часа е 13, датата все още е 6 октомври. Аз все още съм тук, на пътя, който води към Лозарска среща. Вижте до момента какво направихме. Отпушихме затлаченото с години. Никой не е идвал тук да обърне внимание на тази конфликтна точка на пътното платно. При 4 часа се обадих за съдействие на управителя на общинската фирма ВиК, защото само те разполагат с необходимата техника, за да може да бъде отпушен канала. Ако не бъде отпушен канала, може да видите, тъй като вече дъжда отмина, изпари се влагата по платното. Ето сега точно може да видите какъв е проблемът. Ако не бъде отпушен канала, водата ще се тече в сервиза на СБА. Все още очакваме общинското дружество да реагират. Ние като граждани обаче правим каквото трябва, щом няма кой да го направи. Здравейте, аз съм Нетко Георгиев. 16 часа е на 6 октомври 2015 година. Както вече можете да видите, днес показахме как един проблем, който беше съществен, може да бъде разрешен в рамките на 2 телефонни обаждания. Тук вече няма вода. Спокойно гражданите, които живеят нагоре в местността Коталич, могат да преминават без да се притесняват, че ще блъснат някой или ще бъдат блъснати. Това, което исках да направя и показах, е, че всеки проблем има решение, и то стига някой да му пука за този проблем и да има желание да го направи.